Разградчани откриха резултата още в 11-та минута с гол на Абел Анисе. Полузащитника се разписа с хубав удар от въздуха и даде предина на тима си. Само 6 по-късно обаче Ахмат изравни. Балай получи топката в наказателното поле и от близко разстояние вкара за 1-1. Головете в Анталия не спряха и Лудогорец стигна до още 3 преди почивката. Натанаел в 21-та минута отново даде предина на българския тим, а малко след това младият Доминик Янков кара за 3-1. Малко преди почивката друг българин, Димо Бакалов, се разписа за 4-1. През второто полувреме Ахмат върна 2 гола чрез Ишмаел Дуспа и Бериша, но така и не успя да стигне до изравнително попадение. Лудогорец още утре ще изиграе следващата си контрола в Анталия. Орлите излизат срещу стария си познайник Цървена звезда в последната си проверка на турска земя. Не съм доволен. От 60-65 минута нататък допуснаха се така много елементарни голове. И съответно се разби начин на игра. Затова си имам своите причини, естествено. Влезнаха хора, които по-малко се разчита на тях, хора, които така имат самочувствие, че трябва да играят, но от пореден път доказаха, че когато влезнем на терена, нещата не се получават. Стартовата единствена беше ли съобразена с това, че утре имате контрол с Цървена звезда? Естествено. Няма възможност да играем в единия матч и в други матч и същи хора. Съвсем нормално е в единия матч имаме така 6 човека, които стоят отвънка и към тях отива прибавиме други хора. Пак ще има такива смени в хода на матча, така че е съвсем нормално да подходим на двата матча за различно. Притеснително ли, че много голове получавате на тази подготовка? Притеснително, ако грешат много хора. В случая не бих казал, че е толкова притеснително, тъй като грешките са строго индивидуални. Първите минути на Серкан, доколко е готов, и Анисе за повече минути в един матч. И двамата не са на 100% готови да паснат на играта на отбора, по простата причина, че Анисе се завръща след доста дълъг период на контузия, отсъстваше.